Коста е чакал. Коста е чакал. Охо, къде си е калкан? Сега да бия един белот. Те питам дали искаш да играем. Аз ти казвам, че ще играем на белот. Тук сме се събрали. Старите другари. Изсещихме масата. Вече е всичко на топ. Значи тук докато се разхождаме, какво намираме? Тук гледайте какво се случва. Някакво голо момченци. Някой се е разползва, не си тук. Да. Тук гледа нещо, какво гледа? Не искам да го показвам. Ще взема да ме копирайтнат. Заглушава малко. Да. Ето, супер. Чува се по-гадно. Но... Аз съм Fire God, baby! Пие ми се, какво да правя? Пие ми се, какво да правя? Така, време е за една бърза трансформация. Айде! Трансформирах се! Трансформирах се! Има материал! Боля глава! Помецо! Тук е нещо много хладно. Нека пак да се трансформираме. Не мога. Затова направо се обличам. Ха-ха! О! Аз ще облеча магически! Вау! Облякох се! Така хора, сега аз ще облеча магически! Така хора, ето облякох се! Хайде! Облякохме се, направихме магия! Облякохме се с магия! What the fuck? Коста е цеко сифония, палица се обличаш, бе. Да. Айде, аз съм Дон Корлеоне. Купиш, като няма нищо с тази чаша, бе. Вай, веро, че нема. Гули, пампули. Баси, умния съм. Вау. Ето е. Така хора, днес ще направя туториал как да си сипите пепси. Първо, отваряте го. Т.е. първо го взимате. След това отваряте, а не както операторът ми един път. Го изпусна. Не правете така. Просто го отворете. Сипете. Една глътка. После. Колко пепси, бе? Още. Базикам се, направо. Преливайте чашата. Не. Не преливайте чашата. Може да не опасно. В никакъв случай не преливайте чашата. Надявам се този туториал да ви е бил полезен. Така че...
Но не забравете да сипите и малко такова. Я да го, всъщност ще да го опитам ли малко? Но това е много яко. Леко горчишко, но добро е. Давай чоколада се! Като любай шоколад, я го изяде тогава. Като е в бутилката, изяш. Поръчай си един хамбургер. Кой се го изяде това? Бедера на ама ще го изхрускам. Ще ми даде пари? Ето ти фалшиви пари. Ето на Хамбургери, главата. брат. Бе. Мерцедес Бенз, бро! Една къща стъпка и те го ява пръста! Побе! Айде, изчезвай. Изчезвай, чао! Хора, изгонихме го. Ела тука! Ела тука! Моля, искам да изпира една песен и после да ми затвори тук. Аз съм просто един злон човек. Абе, знаеш, го заключвам та тука. Чао! На здраве! Така излезна! О, да. Дръжте ме, убих го! Не, флейтата ми! Това даже среща за плейт. Дръжте ме, убих го. Какво са на флейтата, бе? Не мога да свира! Какво направи на флейтата ми, бе? Фърлих я в буклука. И вече е мръсна, вече не може да прави никак. И после в туалетната я вкарах. И точно с това дето това го вкарах в туалетната точно. На здраве! На здраве, като бира. Не мога да свира! Рупето! Я викай! Вау! Това трябва да го пробвам. Вау! Гати гроздята. Вау! Пак има кюфтета. Картофи. Какво правиш, бе? Те са най-хубавите като. Да, и даже направено от живот. Това не е толкова хубаво. Изглежда, че... Или ще кажеш, бе? Що? Изкарваме. Не ми се направи. Nom, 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 nom,
И хора, тук свършва нашия скетч. Ако ви е харесал, дайте един лайк. Абонирайте за канала. Абонирайте за канала за още такива скетчове. А от нас, чао! И ще се видим другия път. Днес не се получи брутален скетч.